Здравейте, аз съм Александрина, на 17 години и съвсем скоро се занимавам с организирането на доброволчески почиствания на река Струма, тъй като смятам, че е готино да ти пука, готино да се грижиш за бъдещето си и за бъдещето на околните, затова ви призовавам на 26 септември да се включите в мащабното почистване.